самата квалификация. И това беше малко прибързано решение, защото гумите ще бъдат наистина твърде студени, тя да направят дълги колки, а те нямат време. Защото Напъни, мамо, напъни. Давай. 2 минути остава Давай, до моето края на момиче. квалификацията, може да направиш практически една подготвителна. Браво на момичето, давай. А ако се нуждаят от две, гумите така или че за да бъдат достатъчно добре. Давай, Мисля, битки. че голяма част от лидерите изобщо няма и да излезнат на пистата, макар че един от главните да вземе позиция. По-скоро тук може и да се потърси малко допълнителна информация за последните промени, които са направени в автомобилите, защото сега се правят съвсем дребни корекции, било тя да ги усети преди да влезе в Q2. Да, всъщност тези, които доста напредват в класирането, с тази обиколка ще работят за следващата част на квалификацията вече, а не Ето го, ето го, ето. тази, която е за пряко застрашение. Мисля, че вратовете остана първата сериозна жертва на напрежение. Грешката, която дойде точно на влизането в Шампионата, това много скъпо, защото всичко, което бяха в момента като ситуация на квалификационно Тя ще се оправи. имахме сериозен шанс да борим нещо топ 10 в третата част на квалификацията, което наистина те ще бъде страхотен резултат за Audi. Да, и да бъде една много добра база, която ще даде възможност утре Браво, мамо, браво. в зоната на точките, да са изключително важни за шампионата по конструкторите, естествено, вече да стабилност на споделението на приходите от спорта и бюджет за следващата година, който също бива да се промотира. И сега, когато в момента е с Няма, тя ще изяде сега плацентата спокойно.